Здравейте! Здравейте на всички, които гледате. Отдавна не съм качвал видеа в онлайн пространството. Мисля, че последното ми видео е с Пламен от януари 2022 година. Подкаста, който правихме. В днешното видео съм решил да направя един малко по-разчупен формат, където ще съчетая една приятна разходка с вижданията ми за пазара, случващо се последно време и какво е моето мнение. Намирам се до село Равногор, където съм решил да посетя Червената скала и Бекови скали. Това са две места, които силно препоръчвам на всеки, който обича разходките из природата, да посети, защото са наистина много красиви. Има няколко основни индикатора, които аз следя и бих желал да споделя с вас. На първо място ликуидите, гаповете, които са останени в графиката на биткоин и етериум, които са останени на едни много ключови нива, именно под 17 000 долара за биткоин и 1100 долара за етериум. Интересното при тези нива е, че ако стане събитие, Black Swan Event или поради корелацията с стоковия пазар, криптопазара, поддаде надолу, има голяма вероятност да паднем точно до нива от 12 700 долара за биткоин и 680 долара за етериум. На второ място и етериума и биткоина се намират под червената линия от 50 moving average на 3-дневна графика, като при етериума се забелязва в момента да има едно кръстосване с 200 weekly moving average, което е един допълнителен bearish сигнал за графиката на етериум. Индикатора 50 moving average на 3-дневна графика е един сигнал, който аз лично използвам и опора в дефинирането, кога преминаваме от bear към bull и обратно. Докато графиките стоят под червената линия, за мен тренда е сравнително bearish. В момента се движим към бековите скали, където се надявам да има една приятна гледка. За първи път ще ги вижда на живо, само снимки съм гледал от Google. Се надявам наистина да ме оставят приятно изненава. Тази сянка се усеща наистина значително по-студено. Бих казал, градусите падат изведнъж с поне 5, ако не 7. Приснимахме на бековите скали и гледката наистина се заслужава. Силно препоръчвам да се посети. Само внимайте къде ходите, че наистина е много стръмно и няма парапети. И така трябва да се върви внимателно. Тръгваме.
Айде!